мен, не знам, видяхме снимките. И пак да И Селена, помниш, пак ме въпрегърна. Пак да кажем, ние сме шоуто Какво става Логан. Може да ни видите в YouTube, вижте какво става Логан на български. Да. И то ви излиза. Да. И страницата във Facebook. Да. Давайте лайко. Сега ще падаме заради вас, фенове. Гледате ли? Дойте. I just wanna let in my brain. Anyone cares? Така. Сега, първо съм аз. Дай. Така. Искам да напишете на коментар, снимай ма. Искам да напишете на коментар, кой ви е любимия певец или певица. И моля ви, гледайте го, защото не ми се повтаря втори път. Сега. Искам да има поне 5 коментара, моля ви. Искам да ви кажа една истина за мен. Аз съм циганка. Аз съм циганка и съм най-газарската мангалска смеска. Баща ми е персийски роб, а майка ми е селски кенец. Имаме и по-малък брат, трябва да се късат голям брол, но само на топ. Той е толкова тъп, че като му звъни, викат дига и викава кой съм там. Не знае много добре български и още вика на баба Чичо. Така, това беше моята история и пуф. И сега ще се попързаваме с снега и следвайте. Няма страшно. Аре, мамаца! Здрасти, бебче! Стига вече, аз съм. Але, але, вей. Але, пачка! Чакай да си Виж някой е при хипопотам се изсрал. Такава да е. Така. Let's go. Раз, два. Май, take the kids. Аз съм Johnny the Cheese. Това е моето пепче. Шок! Гледайте. Вижте. Гледайте. Ей, така се прави. Видите? Тя е луда. Да. Веднага. Сега ще ви покажа малко танцови стъпки, малко назад. Назад! Сега! Чакай да обясня как се прави. Вижте. Раз, два, три, 4. И сега още малко. Раз, два, три, 4. Сега бързо. Е, сега, тенки. Сега е тенки. Гледайте. Раз, два, три, 4. Вижте как се прави. 1, 2, 3. Браво. И сега още една тъпка, която вие да се използвате, няма да можете да правите. Ами кои са такива? Няма да можете, но аз съм тенки. Сега ще сте. Оригиналната стъпка, която всеки може. Коя ме звика? Стил Майкъл Джаксън. Това и аз мога. Някой... Виж сега, гледайте и кажете, има ли разлика, махни се ръката от камерата, разлика от това, махни се ръката от камерата. Ето! Другата ръка. Ето, има ли разлика между това и сега това? Давай да повим. Ама той много лъзгавно. Чакай! Долу на коментарите! Няма! Така, да направим малко
вас. Знам, че ще видя пак. Знам, че аз готов съм да призная. Песни се не покива. Нещо ново, преди сега си тук. Нахално е да искам тебе. Нещо ново. Дали да си друг. Ти дойде. Веднага и други аз забрави. Ти дойде. Веднага си представи. Тялото ти фритъл. Тялото ти фритъл. Трябва ли да питам? Тялото ти фритъл. Тялото ти фритъл. Трябва ли да питам? Кажи ми, трябва ли? Това беше малко част, която репетираме доста време. И сега, пауза на бит за малко. Се битим пак. Дайде без пауза, давай чуй. Фърли се. Фърли се, тихо.